Безспорен хит в цял свят. Една нова специалност ви очаква. Комуникации и електронизация на възобновяеми енергийни източници. Със срок на обучение 4 години. За образователно-квалификационна степен бакалавър и една година за степен магистър. Комуникации и електронизация на възобновяеми енергийни източници. Предоставена е възможност, докато учите, да не плащате, чрез осигуряване на много стипендии, целеви награди и студентски кредити. Това е една нова специалност, отговаряща на потребностите на времето. Подробна информация може да получите на телефон 0889-312-227. Yeah.